Нищо няма на този пазар днеска. Какво направиха ти се? Аре, вече, какво станаше? Яден ли, бе? Канчик, нищо няма. Значи, откако си поскъпна всичко, тези хора нищо не фъргат на пазар. И дори лайната си идат. Нищо няма, ти казвам. Ти нещо намери ли? Да, ето стуба. Има нещо вътре, мързливо, не знам. Дай да го виждам. Той нафта, ма! Не става за ядене? Не. Фъргай го. Марука, ти защо нямаш маска? За какво ми маска, бе? Аз да не съм болен. Не за да си болен, ма. Защото си грозен. Ти огледало виждал ли си? Ама айде беш ме кересте, ма хас му кар. Мечо, ще умирам от глад, да знаеш. И кой ти спира? Стига си базикайте така, де. Какво ще правим сега? Ох, Марука. Много тежки времена удариха. Не искам да ти го казвам, обаче ще ти го казвам. Ще трябва да правим той, дето никой път не съм си мислил да правим. Мечо, проститутка ли ще ставаш? Не, Марука. По-лошо. Ще трябва да ходим да работим. Не. Ай, Сектор, няма такива работи да чувам. Ще трябва, Марука, ще трябва. Не искам никъде да ходим и майката. А за той ли те ожениха за мен? Да ходим да работим. Слушай, ако ще хода да работя, отивам при Митко, оставям те и ти правя вдовица, разбираш ли? Ей така ми чака, с отворни крака. Мечо, чуваш ли, бе? Мечо, какво стана? Да не се шокира, бе. Спокойно, никъде няма да ходя, върни. Марука! Виж! Любимото ти! Сошен кревирш! Давай, Мечо, да ходим. Дурма, не сега! Сега няма да влизаме. Защо, бе? Защото сега може да има някой вътре. До вечера ще идваме. Абе, давай сега, докато някой няма, никой ще влизаме, бе. Ама няма сега, до вечера ти казах, ще ходим. Ти такова номерата ти такова. Ко стана, бе, Абдалес? Гледай, има някой вътре свети. Слънцето на печката и там горе. Ама спокойно, ма, патка на патката ти. Никой няма вътре, ма. Как видя, че няма никой вътре? Много просто, като тебе. Кой месец ми днеска? Вторник. Сега ми кажи, на този месец къде ходят всички хора? На бригада. На Германия да берат ягоди. Не, ма, на почивка ходят. Да, аз какво казах? На почивка под морето, не такава почивка Германия. Добре, и като са на почивка на морето, за ко свети вътре? Как също? Ти филма Сам самичък не си ли гледал? Маймун Саратла. Много просто, ма. Да си мислят, че са вътре. Да не влизат такива като тебе. И аз сега ми кажете, те цялото месец ли са по морето? Цялото месец, да, бе. Тогава за ко не влизахме през денята, като ти казах? Марука, айде стига се ми задава въпроси. Няма време сега. Чакай, Мечо. Ти защо си без маска? Защо да съм с маска? Да не съм грозен като теб. Не, да не те разпознават камерите. Лесно се разпознаваш. Защо се разпознавам? Защото си грозен. Майка ти. Ще се махнеш ли тука? Който? Да. Кой ще прави сега? Казвай, давай. Сега, Марука. Ти ще държиш на този стълба, аз ще подскачам да преминавам там. Добре. Чакай, бе. Аз после как ще се качвам? Кой ще ме държи долу? Майката ли ще идва? Хубаво, айде ти се качвай, аз ще те го държа, после ти ще ми го държиш.
Айде бе, какво ми гледаш като малумна? А, ти пък, защото много умно гледаш. Айде идвай да ми го държиш, де. Как ще стане тази работа? Не виждаш ли, че съм на другото, на другия свят съм? Не виждаш ли? Гелбърда. Дай ми стълбата. Айде, ма! Не мога, Мечо, страх ме. Трябва да идваш да ми го държиш. Ах, ще те избивам зъбите сега! Дай ми стълбата наобратно. Добре. И сега какво стана? Стълбата остана отвън. Баксана, тук някой няма ли да има стълба? Къде? Чакай да се... Айде, първо ти на мен. Аз няма да ти чакам, не се... Айде, давай, ма! Айде, давай да фъркаме. Айде. Айде! Какво направихме сега? Мечо, за какво сме пак с двамата отвънка, бе? Защото майка ти магари, а през газа и гущер излязъл. Ти защо не каза, че правя грешка? Не знам, аз като съм гладен не мога да мисля. Аз като мога да мисля да не бида сам наяден. Мечо, ти провери ли вратата дали работи, бе? Трансформаторс! Той е умрял този, бе, не виждаш ли? Да, виждам. Аз нарочно така си правя да те видя колко ще издържиш, бе. Какво стана? Нищо, Марука, търсят ми по Райбера ми търсят. Какъв този? Това телефон, не знаеш ли? Да, как да не знам. Кой е епизод този сай телефон? телефон петък 13. С 2 телефона вътре, с 3 котлона. Ето виж. Какъв характер са котлоните? 12 мегавата на котлон. Не, пискюли се казва, 12 мегапискюла се казва. Въобще не ме интересува, бе. Какъв компресор този? 4 сърца с байпас на едното. Турбо? Да. Кач пара? Не знам, не го питах колко го взел. Да взимаш на мен. На теб за какво те има, бардак? Как за какво ми да? Тиктока да вися да гледам Байван филми? Тихо, ма! Ще събуждаш хората, ма. Нали нямаше никой, бе? За всеки случай. Добре, да ми купуваш телефон и на мен. Хубаво, айде от теб да мини. Обаче да знаеш, само 12 сезон остана. Не го искам този 12. Не ми харесва. Вибратора му много не ми харесва. На теб са какво те е вибратор, ма? Мичо, прибраха се. Това да не са хора, ма. Това е бостански заек, не видя ли? Какво иде този? Моркови иде. Айде, давай да вършим работа. Айде да прибираме. Чакай сега. Айде, чабук! Чабук, Марука! Няма да помня. Няма, айде, но. Бидона? Бидон, ще ти давам. Давай да видя в чалбата, давай. Марука, чакай. Давай да взимаме скелета. Кой? Това там, дето ремонтите там. За какво ти този желязо, бе? Желязото 20 стенки стана, бе. Не ти трябва да стига. Марука, така
Като го гледам, значи сърцето ми се къса, като го оставам така самостоятелно да стои. Айде стига за коти този, айде всичко мина като безопасна игла. Сега искаш да се връщаме да ни фащат. Проблем стана ли? Не, Айде тогава. айде само първо да закусим нормално като белите хора, бе. Абе, после ти казах, бе. Кога това после? До кога ще чакам? Цял ден чакам да влизам и тука. Айде сиктире. Абе, не я пьорсом, кремишлара гитме. Защо, е? Защото някой ще преминава, ще ги взима, бе. Кой ще те ми дава от тука, бе? Биртенбел. Абе, взима ги, ти казват, че ще ти накисна главата. Искате да използвам тук. Остави златото там. Сега отиваш в този страна, дигай. Айде. Мечо, много тежи този, бе. Как ще го носим? Давай, ти Нормален ли каза. си, бе? Абе, давай, бе. Абе, не става, бе. Мечо, стига, много тежи този, бе. Не може да го носи, бе. Нормален ли си ти? Ама как ще тежи тосма? Той кук вътре, като краката ти. Просто е там горе завърза някъде. Сега ще отивам да го отвързвам. Чакай да намеря нещо. Ти там горе ли ще се качваш, бе? Да, бе, се качавай, защо да не се качва? Айде да паднеш, дано. Какво каза? Нищо. Пожелах си берекет за новата година. Аз ще ти кажа аз на тебе, Бостан Курксо. Ано! Пожеланието ми се сбъдна. Ох, майко. Какво направи, бе? Нищо, пробвах се да прилитам, не видя ли? Мечо. Господ не е зайка. Чорбаджите му са прибра. Бързо, салатка, скрий се. Кой? Хайде, бързо, скрий се. Добре, че е тъмно да не се виждаме. Мечо, коя салатка, бе? Никой, ма, объркахте тебе, ма. Как ми обърка мене, бе? Как ти... Нали си Марука, ма? Марука, салатка си тая. Не те разбирам. Бати си късмета. Приготвили ми ги даже в турбичка. Абе, Мечо, тос не ми прилича на чорбаджи. Той майкат нас тос. Мафиот, Марука. Ромин Худ. Краде от бедните. Аз сега от нас ще взема, така ли? Отивам да му казвам, аз няма. Дурма! Виж го как гледа. Не е хубаво да си бъркаш с мафията. Гладен ще оставаме. Ко да направим? Мечо, снимай го, бе. Снимай го, да го показваме на полицията после. Да, бе. Чакай, сега ще го снимам. Сега ще вижда тос откъде подгрява луната. Тос нещо двамата с теб сме го откраднали, нали? Заклевам са. Тос, знаеш ли от кога сме чакали? С честен труд сме се откраднали. Да. Мама ти мерзлива да е. Пак забравих да си сложа маската, бе. Готов съм. Айде. Видя ли го глупака, забрави да си сложи маската? Ти да не си сложи маската. Айде, обаждай се на полицията, бе. Да. Ало, полицията ли си обажда? Айде, бе, какво стана този жандар? Какво да правя, бе? Сега ще дойде Марука. Те така малко си бавят. Ще си му кажем какво е станало, ще си вземем нашето. Който си ми помага. Ти този цигара откъде взе, бе? Тук на масата беше.
Чакай да вземаме. Ето къде. Моето един картон. Айде, две ще. Къде? Дойде. Насам. Ела. Какво става, бе? Аз ли трябва да прибирам? Не, ние не сме. Аз ти се обадих, бе. Ние не сме кръците, бе, батко. Да, той ето там отиде. Нас не ни гледай. Един така, като пълнолуние беше. 7-те джуджета на джуджанка изгубеното. Аха. Вие тук ли живеете? Не. Баско, ти не си ли от нашите? Знаеш какви ваши ще дам? Вие какво правите тук вътре? Не, ние просто... Ние се стоиме тук. Ти такова Стоиме ми, си чакаме нещо, те, какво да. Като се стоихме. Айде да я прибирам. Чакай, батко, чакай, покажи му записа, бе. Да, видиш сега записа. ще ти показвам записа да гледаш престъплението, дето стана. Да, Чакай. всичко сме записали. Ти откъде изкара такъв телефон, бе? Сега откъде съм изкарал така? Стига, пита, батко, гледай сега, гледай. Гледай, ще ти показваме сега. Сега ще вижда Тос откъде подгрява луната. Тоест нещо двамата с теб сме го откраднали, нали? Заклевам се. Тос, знаеш ли от кога сме чакали? С честен труд сме се откраднали. Да. Мама ти мерзлива, дай. Така... Какво стана? Защо така грешно се вижда на телефона, бе? Нещо стана, батко, чакай, ще обръща. Давай да я прибирам. Айде, аз съм мамата, ако ти казвам да не се връщам, я Вълчо. Сега гледай какво стана. Кой е Вълчума? Вълчо, Мечо, отсета, отивам при Митко аз. Батко, отстемаме! Аз нищо не съм направил, аз те казвам. Здравейте, скъпи чок предпочитания! Благодаря ти, че гледа този видео. Абонамента натиснете и ритнете камбаната ти с пълна скорост.